И здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Здравко Gamer BG и сега ще ви направя бъки туториал на плагина CXI-Motod. Той представлява Color Motod, нали, на самият ви сървър. Спразвам си кошчето. Така. Първо отивате... Само секунда, така. Добре, оправи се лагът. Включвате, нали, най-напред е Minecraft. Това тук е сървър, който предварително съм създал. Влизате на версия 1.7.2. Тъй като и самият сървър на такава версия. Плагини, като виждате папката плагини няма нищо. Отварям си папката сървър. Ввеждам тук IP. Няма да слагам Motod. Без онлайн мод. Пиши. Така. За плагина CXI-Motod, ще го взема от тук, нали? Ви трябва и плагина ето този Protocol Lib версия 3.2.0. Той ще върши най-работа, ако няма много работа, ако сървър е 1.7.2. Отиваме на другият сървър, папката Plugins. Копираме Protocol Lib и го поставяме. След това намираме и плагина CXI-Motod версия 1.1, не я използвам аз. Мисъл не дава грешки. Копиране и поставяме. Така, това няма да ни трябва вече. След като сте поставили плагините си, стартвате сървъра, Minecraft ви е включена. Ето. И изчакваме. Както виждате, всичко се тръгва нормално. Ето. Така. Protocol Lib работи. Ето ви го сървъра. Тая иконка е от другия сървър. И пише Hello West. Вашето име смисъл. Welcome to Unknown Server. Това също е бонус към плагинът. Тук ви показва, че играчите сървъра са минус 125 от минус тук колко. Ще го оправим, нали? Съответно. Влизаме в Plugins. Отиваме на CXI-Motod. Така ще го наричам. И започвате да настройвате. Примерно Motod, нали, ще има. Тези тук. Това всъщност представлява може да сложите виртуални играчи. Примерно плеерите, вместо да ви пише колко точно са сървъра, може да ги направите да пише, че са 50, а те всъщност да са 10. Мога да правите да пише 100, а те всъщност да са 0. Разбирате ли? Тук беше минус 127. А това ще го направим на фалсе. И долното на фалсе. А това тук колко да са максимум плеерите. GoEst, това е началната ви група, може да направите user. Това тук Hello Player Name, разстояние, това ще е с B. Hello, така, New Line. Welcome to My New Server. Ще го напишем My New Server и с 6 подивителния знак. Постояние. Така. Добре, така. Аватар икон, дали има иконка. Ако има иконка, иконката ще представлява CXI Image, който всъщност е ето това. Просто прозрачно и зад него пише CXI-Motod. Тук всъщност ще се появи вашето лице. Без URL, така. Добре. Това тук е... Няма да напиша Skype. Така. Това тук, ето излиза. Сега ще обясни за него, нали. Ето това представлява. Нали, примерно, тук сервер name. Ще напишем
my server. Или там, нали, съответно името на вашия сервер. Welcome, така, тук, добре. Тук ще въведете, примерно, сайт на сервера, в случай ще напишем там, примерно, google.com и 5, нали, W с L, така, вебсайт, тук ще бъде с L. Но и тук се добавят една различни цветове. Там съответно трябва да влезете да си гледате цветовете. Просто пишете Minecraft, Color, Images и така нататък. Тук си поставяте IP2. Така. Добре. И ще го направим дебелено. Онлайн плеер, колко човека са онлайн, колко са максимум играчи. Така. И за коя версия, в случай ще направим ето така и пишем 1.7.2. Добре. Това е Fake Versions. Ще ви обясня за какво става въпрос. Ето това тук, дето пише колко играчи са онлайн и колко не са, ще се махне. Това тук, дето зелено, ще стане с хиксче. И тук ще се изпише някакъв ваш текст, който си измислите. Сега ще ви покажа. Една блед пишете true. Това тук го изтривате и примерно записвате ела и играй с нас. Така. Сейвате настройките, които сте добавили. Хикс. Сървърът го релудвате. Изчаквате. Ето. Hello user. Welcome to my nail server. Ела играй с нас. И тук my server. Welcome user. Вебсайта, отдебелени букви, IP2, Online Versions. Това беше общо взето за XLiMoTD. Сега ще направя туториал и за още един, като бонус клипа. Стопвам сервера. Влизаме в папката. Plugin, система, папка, Oblips, и тези също изтриваме. Добре. Сега ще ви направя туториал за един произволно избран плагин от мене в моя сервер. Самия Plugins. Dynamic Icon не. Group Manager не. Hillbar, Pocket. Node.js plus Protocol, Resident Scoreboard Stats. За плагинът Scoreboard Stats. Взимаме плагин Scoreboard Stats. Поставяме си го при нашите плагини. Назад. Няма да ми трябва. Повече мисля, че... И си стартваме, нали, сървъра. Изчакваме 8 минути. Има още време. Рефреш. Влизаме вътре. Така. Статс пише само онлайн. Добре. Това тук отстрани в дясно е Scoreboard Stats. Влизаме в папката Plugins. Scoreboard Stats Config. И започваме да конфигурираме. Update дела и правим го на 1. Тук пишем Server Stats. Stats ще го направим така. Онлайн, нали, ще го направим с розово, примерно. Money с червено. Да знаете, че Money не съм сигурен точка да го конфигурирам. Мисля, че беше с Eco. Но не съм много сигурен. Опа, секунда. Тук сега записваме kills.
нали, записвате си тук в кавички каквото там, как ще се казва, нали, с коефициент бъде. След кавичките 2 точки, след това слагате разстояние, пак 2 кавички, вътре в кавичките Shift и 5 два пъти и вътре записвате, нали, съответното, там под плагина ще ви излезе какво точно да направите. Какви са командите по-точно, нали? Kills ще запишем и Death. Мисъл умиране. Death, така. Отдолу ще запишем XP2. XP, той ще си бъде с бяло. Мисля, че така беше. И отдолу с така пишеме Health, това е живот, нали? На колко кръсти. Добре, мисля, че така бяха. Сега да добавим и PvP Stats. Safe интервал 10. Ten Scoreboard, Enable True трябва да е задължително. Top Killers. Така. Kills. B. 10. Това тук, нали, титъл, как да се казва, нали, тук както пише Server Stats, тук ще е Top Kills, нали, следващото. Така, Type Kills, това не трябва да го пипате. Цветът, с който ще се изписват играчите, ще го направя със светло-синьо. Колко играча да се записват в таблицата, 10 съм го направил. На колко секунди да се шоуват, на 150 секунди. 150 секунди се махат, нали, съответно. Това тук е Enable PvP Stats, да добавите PvP Stats. Това тук също го направете, ако искате не щете, не го правете. Това е за да се появява след това, защото иначе ще е добавен, но няма да се появява. Така, сега сейфате. Пак релоудвате сървъра. Оп, някаква грешка. Аха. Сега ще трябва да изключим сървъра. Това тук да си го добавим. Това не съм сигурен точно защо стана грешка. В принцип не би трябвало да има, но няма значение. Сега пак се добавяме сървъра. Изчакваме. И чакаме. Добре, сървър би трябвало да е готов за мен. И ето Server Stats, Health, Online, XP, Death, Skills. Не знам, моли, защо не се добави, но не мога да ви го обясня сега. Kills, това е за да убиеш играч, не знам дали работи при животни. Очевидно не. Това Health е животът ви, нали? Животът, когато сте напълни сърца, това да не са 10 сърца, животът ви е 20. Са умножено по 2. Сега на сърце става 18, намалява с 2. На всяко сърце намалява с 2. Сега пак намали с 2. Намалява с 2. Сега някак се скачим по-насоко. Сега 16 живот намалява вече с 2 сърца, това означава, че хилт намалява с 4.
Чакай, ако успеем и тук да дойдем, скочим. Ето. И общо толкова са. Така, и това беше от мен. Абонирайте се, дайте палец нагоре, лайк, subscribe и така нататък. Аз бях Здравко Геймър БГ, вие бяхте в моят клип, гледахте ме как играя и тем подобни глупости. АИББ. Чао! Абонирайте се, лайк, subscribe. Помните, нали? Довиждане!